Здравейте! Преди време в социалните мрежи показах как приготвям бомбони Рафаело. Днес ще ги правя за пореден път, тъй като всички вкъщи много ги харесваме, но ще ви покажа процеса на тяхното приготвяне от самото начало. За около 36 бомбона са ни необходими следните продукти: 100 грама сурови бадеми, 300 грама кокосови стърготини и една кутийка кондензирано мляко. С половината кокосови стърготини и кондензираното мляко си правим смес, като преди това затопляме съвсем леко млякото, не трябва да е много горещо. Когато започнем да оформяме бомбоните, поставяме във всеки бомбон бадем и след това овалваме в останалата част от кокоса. Ако ви е интересно как се случва цялостното приготвяне на бомбоните, останете с мен до края.
какъв начин се приготвя сместа. А сега след малко ще се завърна, за да ви покажа и как ще оформя бомбоните. Ето по този начин се оформят. Нищо сложно и стават много бързо. Като всеки сам преценява каква големина да направи за бомбоните. Ето сега съм взела повече смес и ако искам бомбоната е по-малък, просто ще отнема от нея и ще го оформя наново. След като ви показах как се приготвят, сега ще отида да довърша дозата изцяло и на финала ще се включа отново, за да видите как изглеждат. Ето и крайния резултат. Така изглеждат бомбони Рафаело, приготвени в домашни условия. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било интересно. Пожелавам ви, макар и виртуално, добър апетит и до скоро!